когато ще видим началото и на двубоя, който, странно ли не, противопоставя орлите и в по-слаба форма от орлетата. Дали обаче тази тенденция ще продължи в днешната разградска вечер? Абу! Много чисто лизане от Клод Гонсалвеш. Напредва Гонсалвеш, паса е в ляво за Рикс. След е крак, остра топка от Рикс. Спас Делев, 1-0 за Лудогорец. 6-та минута, Спас Делев бележи с глава. За сега няма маркирана засада и Спас Делев празнува попадението. И говорим за нарушение. Първо гледаме за засада. Никакъв шанс да има такава и на Рик, и на Спас Делев. Марио Кире беше във вратата, когато игра с топката, така че нямаше как да отрази удара на Спас Делев при подобно позициониране. Но много хубав пас от Рик Джонатан с по-слабия му лявка. Широчина, която Ивайло Петев има на вратарския пост. А както говорихме за Серджио Пат, като за брилянтен страж и много добре играеш с крака. Удар на Руан Крус, който е спасен от Марио Кирев. Още едно спечено единоборство от Клод Гонсалвеш. Чисто му отнете топ като Таюп Абу. Абу е в наказателното поле. Напредва, ще търси ли подаване чисто спрямо Георги Терзиев. Сумберг. Пютровски. Зоните, в които играе Яко Петровски с топката, са много-много различни от началото на матча. Удара на Рик Джонатан. Монир. Петровски за Фон Витри. Норвежец влиза навътре и стреля удар, който е спасен. Яко Петровски с нов шанс. Още едно спасяване на Кирев. Второто спасяване е по-сложното, защото Марио Кирев трябваше да се изправи достатъчно бързо. Бенгюзов. Добро центриране на Бенгюзов. Надалечната града Месуда, който стреля. Спасяване от Слуга. И Пири можеше да изравни в разград. Не можем да говорим за засада на Аймен Суда, но говорим за добро спасяване на Симон Слуга. Първи точен удар за орлетата. Прекалено самочувствие ли е това от поляка? О, през краката на Нареси прекара топката Аюп Абу, но няма с кого да комбинира или поне той не вижда достатъчно добра опция. Двойно подаване между Рик и Крус. Хубав поглед към Фон Витри. Той стреля! Силен удар и неточен. Фон Витри. Но Рик с брилянтен пас. Делев очакваше подаването. Наведнъж, който и да е клуб в света, ще се раздели с целия си тренерски щаб и цялото ръководство. Някой трябва да остане да работи в този отбор. Жълт картон за симулация на Иван Тасев. Може би нямаше дуспан очак за симулация. Попрекали Иван Тасев. Имаше известен контакт. Можеше сякаш тук да се размине на Иван Тасев без официално предупреждение. Сами Иван Тасев се изправи, продължи да играе. Така ли е, че край на първата част, попадение на Спас Делев в началните минути от двубоя. Сега дава аванс на Лудогорец пред тима на Пирин. Орлетата имаха своите шансове, можеха да ги оползотворят по-добре. Имаше обаче и възможности орлите да вкарат втори гол. Ще се случи ли това през втората част, за да подкрепят своя тим? А отбора го заслужава. Отбора се възроди под ръководството на Иво Тренчев. Отбора няма загуба в 4 последователни кръга. Има едно по време, за да продължи тази серия. Начало на втората част. Ще увеличи ли Лудогорец своя аванс, ще го запази ли и ще може ли Пирин да отговори? Не можем да кажем без промени в стартовите да не си торки. Можем да кажем, че нямаше смяна на почивката, защото Клод Гонсалвеш вече напусна срещата заради проблем в лявото око. Симон Слуга. Уверен харватина. Част от хърватското първенство в по-ран етап от своята кариера пък беше Георги Терзиев, играйки в Хайдук Сплит.
бързо изпълнение на нарушението от Пини Магоев врат. Слуга на вратата на Орлите, в отбрана са Фон Витри, Терзиев, Сумбърг и Сон. Нареси вече в полузащитата, зад Яко Пютровски и Мунир, Руан Крус в предни позиции и по крилата асистента и голмайстора Рик Испазделев. За Пини Магоев врат Марио Кирев. Брани вратата на Орлетата. Помагат му Дмитро Семенив, Мартин Бачев, Александър Югеров и Андрей Йорданов. Юпо Бу, Венислав Бенгюзов и Емен Суда са триуника в полузащитата. На фланговете Борис Тютюков и Иван Тасев. И напред беше футболист на Дунав Русе, Луго Комано. Само 4 промени прави Вало Петев в своя тим в сравнение с гостуването в Дания. Казваме само 4, защото Орлите, както винаги, имат сериозен брой футболисти. И много често правят и по повече ротации. Правят и удар към вратата на Марио Кирев, който той спасява. Игра на нерви от Дмитро Семенив, които съвсем спокойно можеше да водят 2 на 0. И отново атаката преминава или започва от Яко Пютровски. Може би факта, че Мунир трябваше да стреля с левия крак, го затрудни. Той е десничар. Тупкаща топка, която особено когато отиграваш по-слабия крак. Кайло Видал за Мунир. Втората опция, която проучвахме, Спас Дерев да влезе заедно с Яко Пютровски. За Рик. Лоша концентрация от Рик Джонатан. Пютровски. Кайло Видал е свободен. Ще достигне до паса на Пютровски. Срещу Вентислав Бенгюзов, центриране. Яко Пютровски с глава. 2 на 0 за Лудогорец. Седмо попадение за Пютровски от началото на сезона. Трето в ФБТ Лига. И слушате от поредни двубой, в които Пютровски не се разписва, е прекратена. Абсолютно свободен беше Яко Пютровски. Четирима от Лудогорец в наказателното поле. Аюпа Бу в нито един момент не ориентира така тялото си, че да види къде е Яко Пютровски. Фигурираше в наказателното поле. Аюпа Бу, а Яко Пютровски чакаше, дочака, получи и реализира своя шанс. До спа няма да има. Фон Витри, хубаво центриран от Фон Витри, намеса от Марио Кирев. Сонко Сумбър, Руан Крус, пропуск на Крус, Пас Делев! Дори няма да има корнер за Лудогорец. Подарък от Абу за Фон Витри. Играч на пирене на тревата. Удар от Георги Терзия, Спас Делев, изключителна възможност, 3 на 0, но има засада. Лежи на тревата Мартин Бачев, играе се секунди след това. А отделно, че Юпа Бу прави абсурдна грешка. Ето в този момент засадата е покрита от падналия на тревата Мартин Бачев. Происшествие на пътя, от което беше част и Тодор Неделев. Пютровски с глава, спасяване на Марио Кирев. Кайло Видал ще вкара ли отгоре четвърти гол? Кайло Видал стреляне точно. А за Тодор Неделев предстоят първи минути от 22 юли. Само в два мача този сезон е взел участие Тодор Неделев. Въпросен срещу Етър и преди това срещу Крумовград в първия кръг. Руан Крус вече е напуснат терена, прави го и Спас Делев. Логично, имайки преди позицията на Тодор Неделев. Неделев заменя Делев. Може би докосна топката извън наказателното поле, но при 3 на 0 за Лудогорец. А не е ситуация, която е ключова за крайния изход в двубоя. Напротив, така ли е, че Лудогорец за момент изглежда по-близо до четвъртия гол в мача. А Пини Благоевград, така ли е, че и след днес ще бъде отбор с повече победи като гост в Велико Търново и Пазарджик, отколкото в Благоевград. Там успехът е единствен.
Само че Пирин, забележете, няма вкаран гол срещу отборите от топ 7. 4 загуби на 0 и вече 11 допуснати гола. Орлетата не могат да се противопоставят на най-добрите. Не е като резултат, не е като цифри, макар че си спомняме двубоя, които Пирин от силни отбори загуби трудно. Един от най-престите примери беше на Герена. Но както каза Иво Тренчев, няма значение с кой играем, важни са точките. Пютровски. Хитмапа не са някой Пютровски. Може би ще отцвети целият терен. И ще чуди и той да е футболист и играл най-много стопката. Тисера затруднява Дилгеров. Тасев. Чисти отнета топка от Рик. Авантаж за сега. Дали ще има картон, ще разберем след малко. Као Видал очаква подаване. Получава го Као Видал. Копната топка 4 на 0. Прекрасно изпълнение на Као Видал. И много, много хубав пас на Рик Джонатан, който в един момент не се отказа от тази атака. Няколко пъти футболисти на Пирин се опитаха да го фаулират. Почти беше паднал Рик. Остана на крака. Надигра Бенгюзов. После с великолепна визия. ЦСК е със 17, а отгоре има 16 души, които са вкарвали. Жълт картон за Юпабу. Другия, който влиза, е Илиан Костов. Илиан Костов и Станислав Костов. Фон Витри. За Яко Пютровски. Яко Пютровски. Феноменално подаване. Пропуск на Рик. След всичките асистенции, които направи Рик. Марио Кирев. Нямаше как да спаси тази топка. Доста високо въздуха литна. Тя беше по тревата. Логично Рик избра далечния гол. Ето го опонжа на Кирев. Станислав Костов. Смени посоката Костов. Много добро действие от бившия голмайстор на FBET Лига. Гоко Мано. Французина търси пас. Намери прасеца на капитана Георги Тързиев. Между другото, страхотен матч за Георги Тързиев. Още две промени от Пирин. Мир Тодоров и Варислав Минков. До края на матча няма да гледаме Иван Тасев и Аюпабу. И двамата имат жълти картони. Иска Иво Тренчев да рискува евентуално тяхно наказание. Иначе Абу така или иначе ще бъде наказан, защото получи петия си жълт картон през сезона, така че без мароканец срещу ЦСКА. Добра новина за червените. Абу е важен футболист. Колкото и Иван Тасев, за него този картон беше втори. Хората, които влязаха от пейката, Велислав Минков на 22 години, полузащитник. Биш футболист на Лудогорец, освен всичко останало. Но се смачва само за дублиращия тим на Орлите и 8 участие за Пирин през настоящия сезон. Колкото до неговия съотборник Любомир Тодоров. Той е на 18, също не прави своя дебют. 10-ти матч в FBET Лига. Тисера опита през краката на Любослав Тодоров. Као Видал. Фон Витри. Подаване от Фон Витри. То стига до Тодор Неделев. Оставя за Петровски поляка. Стреля, но не точно.
великолепен пас от Оран Делев. Удар на Кава Видал. Спасяване от Марио Кирев. Достатъчно бързо Кирев стигне до топката. Много тежка вечер за Марио Кирев. И тук изобщо не визираме четирите допуснати гола. Средната цена на играчите на Удогорец е 10 пъти по-голяма от тази на Пирин. И това си пролича, защото Лите спечелиха с 4 гола разлика, 4 различни голмайстори и малко повече спокойствие за Ивайло Петев в серията на Пирин.